Значи по точка трета, колеги, общинска администрация трябваше да предложи начин на разпространение на вестник. И след това относно за финансовата част на вестника, това, което се внася, би трябвало като табличка нещо да се предложи, както сега поне функционира, за да може да го положим. Значи решението беше господин Бушев, което го взеха на миналата сесия, съвместно общински съвет и общинска администрация, да подготви тази наредба. До някаква степен ние стигнахме, подготвихме тази наредба, предоставихме на общинска администрация. Вие трябваше да предложите да я прегледате, съответно да я допълните или да промените някакви неща и две точки трябваше да се изчистят. Това е за разпространението на вестника да предложите и става въпрос за финансова част на вестника, както до сега имаха реди коси и тези целите да бъдат включени. Ние по отношение на редбата нямаме по-гантичен ходен журналист, смятам, че изпълним. Не виждам общинска администрация, какво би могла да допълни. По отношение на разпространението имаме някаква готовност, но ще бъде написано, защото не знаем на всички как се водят разпространение и така нататък, къде се разпространява. Знаете, че купени бърки отиват на всяко едно место, отделно в септември. Ако искате, може да изчета. Ще разпространява на какви бройки и къде. Значи аз предлагам да е към това, че ви се направи. Не да се прочита. Или да се остане този материал, а това после се допълни това. Това е решението. Към решението се допълни. Значи към решението се запише. Това е, че общинска администрация изготвя план-схема за разпространението. Защото няма ни път нещата, се променя. Някой иска, би му бръзнал да... Не, то е записано това нещо. Има го в наредбата. Става че, че искам да бъдат самите места, но и да след някакъв стане начин. Аз ви казвам, миналия път съм се натъкнал на това факти, че определени хора го имате на пета точка и 15. Коя? Аз съм се прощава този. Тук 22 точка за новия правилник, а в стария правилник е към 50-та, че беше. Рекламните карета в вестника се заплащат по тарифа, определена от общинска администрация. Предишната наредба ние, общинския съвет, не ни определихме цените. Еми тя се също. За вестника. Има си там. Еми има. До сега се плаща. Така, рекламните карета във вестника заплащат по тариф, определена от общинска администрация, от това от решението. Не бе, пишем от общински съвет, а ние имаме взето решение, то си важи. Ако решим друго, да вземем пас, да се решим общински. Да, не, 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 не. Приема на правилата се издава на всички гледа за съпление, предварително изпълнение на решението, възлага на което на всички съпление да довези изпълнението на решението. Който е за, може да гласува. 16 за, против, въздържава се, но и да не се приема на следващата дневния ред.